И коста хора, аз съм Ремонал 9 и днес ще снимаме малко на Gangster Vegas. Доста е яка тази игра. Да видим. Ето ми е колата. Ще отидем на летището. Няма да минавам мисия. Да ви покажа самолетите първо. Опа. И накрая на клипа не забравяйте да се абонирате и лайк. Ако може и коментарите. Дали ви харесва тази игра. В Google Play безплатна е вече. Преди беше платена 10 лева. И ето един самолет. Поле. Как се хвалих. Този самолет е най-якия. Гледайте се. Доста е красива графиката на играта. Някакво тъпо е. Мисля, че са ги направили малко тъпички. На Android снимам, ако не знаете. И надявам се да ви е харесало. Пишете коментари, абонирайте се и чао!